Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми колеги, уважаема госпожо Стоянова, може би допуснахте неволна грешка на езика, като казахте, че това са процедурни правила за смяна. Те са процедурни правила за избор, което личи от заглавието им. Правилата за смяна бяха, като сменихте преди 6 години закона, да ми смените мен. Заповядайте, господин Бойчев, за втора реплика. Благодаря, господин Председател. Уважаема госпожо Стоянова, правя репликата именно защото нас закона ни интересува. И държим закона да бъде спазван. И Вие имате пряка отговорност като председател на комисията.